Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е професор Андрей Пантев, който не се нуждае от никакво представяне. Професоре, благодаря ви много, че приехте нашата покана. Аз благодаря за поканата. Преди време в това студио, вие казахте нещо, върху което аз често се замислям и често се връщам върху тази идея, защото като че ли виждаме потвърждение на всичко това, което ни казахте. Ще ви цитирам не дословно, но смисълът на това, което казахте е, че на всеки 300 години историята се повтаря. Става така, че селените влизат в дворците на графовете, изпочупват посудата, изнасилват графините, как и казано на шега. И се обявяват за графове. Да, и се обявяват самите, те се обявяват за графове. Да. Всичко това е защото цикълът, исторически цикъл просто е такъв. Това е схемата, която виждаме да се повтаря отново и отново. Вижте сега какво става в Европа. Имаме хора, които излизат на улиците, абсолютно убедени, че политическия елит не ги представлява по никакъв начин. Че те са изолирани от него, ето жълтите жилетки са пример за това, виждаме го навсякъде. Мислите ли, че наближаваме към тази фаза, в която селените отново тръгват към дворците на графовете? Приближаваме. В крайна сметка тези жълти жилетки не са араби, да. Не са хомосексуалисти, не са от Коминтерна. Това са хора, които може би не гладуват и сигурно не гладуват, но са отвратени от нарастващата пропаст. Това, което казахте за замъците, дворците, граповете и прочее, това е най-рецидивният лейтмотив в световната история. Има едно своеобразно преразпределение на собствеността тогава, когато тя е прекалено висока в сравнение с живота на другите. Когато отидете, млади господин Симов, и гледате разкошните катедрали, замъци, дворци, гари, ако щете, инкрустирани с злато и прочее, в този момент трябва да мислите исторически план, имам предвид, колко много хора са умирали от глад, да. От чума, колко много хора са живели в нищета. И затова днес е много модерно да отричаш революцията. Добре, ама всички страни, които правим условно, че има демокрация, това е станало след една, две и дори три, както е в Англия, в Франция, революция. Кръвопролитни революции. Даже в Америка се приема, че има две революции. Едната за независимост, другата гражданската война, която е най-кръвопролитният така епизод в историята на целия 19 век. Така че тук трябва да имаме предвид, че тази страна, която прекалено забогатява и не се сеща да отстъпи част, айде да не кажем луксозен живот, от привилегиите си, тя е обречена на често пъти жестока гибел. Монархията в Англия се запази, защото отстъпваше своите прерогативи. Да. Дискретно, малко, но там, където се осъществяват така наречените късни революции, както е в Германия, в Русия, отчасти в Унгария, али, тогава кръвопролитието и дори жестокостта е неизбежна. Когато си бил обект на нещастие, ти можеш също да бъдеш носител на жестокост. Тоест, когато днес разсъждаваме чисто файнически, че революциите са нещо мръсно, ние всъщност трябва да си даваме сметка, че процесът е много по-сложен. Разбира се, че е много сложен, защото най-вече една значителна част от тези, които са вулгарен израз на власт, които имат хубав живот там, разбират, че повече така не може. Ами нашите чорбаджи, които някои от тях, разбира се, са колаборанти през турско робство, но някои от тях са криели Левски, не защото са искали да живеят по-добре, а защото са усещали едно чувство за несправедливост, при което те живеят добре, чорбаджи Марко от Патигота и прочие, но другите живеят в такава емоционална нищета, която е по-силна, отколкото материалната.
Имате ли отговор на въпроса, защо елитите не могат да усвоят този урок от историята, че трябва да отстъпят част от своите привилегии, ако искат да се запазят? Че кой е научил нещо от историята? Може би само американците, които след Виетнам не смеят да влезат в ръкопашен бой. Да, те карат само с бомбардировки, да. Разчитайки, че това е хуманно. Значи, Югославия тренираха преди това, тренажор Лугано ли беше, като издитаха, пускаха бомбите, па се връщаха. А само американците се научиха, че не стават за сухоземен бой. Иначе, ако човечеството се учеше от историята си, тогава нямаше да има и сега диктатури, несправедливости, протести, жълти жилетки, червени шалчета и прочее. Има нещо много тъжно в тази възпроизвеждаща, както казахте вие, така рецидивна, пак да повторя, история на човечеството, което показва, че то се е променило технологически, но етически, но менталитетно, морално, не че толкова. Тогава, ако трябва вече да пресъздадем тази теория с термините на днешния ден, ето виждате какво е състоянието на Европейския съюз. Мнозина ни уверяват, че Европейския съюз има бъдеще, въпреки че всички виждаме, че елитите живеят сякаш в собствен свят. Мислите ли, знаеки какво се е случило в историята, че този съюз подлежи да промяна по начин, по който ще му позволи да се върне към своите социални функции, или жълтите жилетки в крайна сметка ще наложат своят бунт и ще наложат своите искания по някакъв друг начин? Мисля, че той няма бъдеще, освен бюрократично. И сега тези мерцедесни чиновничи или костюмарчета, които се усмихват за снимка и прочие, те може би ще бъдат репродуцирани, възпроизведени. Но първо, такъв съюз е невъзможен, защото не може да има равни съучастници или членове, макар че думата е малко цинична. Не може, примерно, държава като Малта да има същите права, пълномощия, влияние, участие, бенефис от един Европейски съюз. Не може с бюрократични средства да се решава един многовековен въпрос. Сигурно знаете, или може би съм споменавал тук, че последната си реч Хитлер също споменава за спасяването на Европа. Не знаех. Да, той живява себе си като европеец. Мисля, че беше на рождение му ден, 9 април ли беше, не знам, няма значение това. Но всеки е искал да наложи господство в името на Европа. Това звучи малко плашещо, да. Това е банален факт и шлагер, ако щете, в световната история, макар че никой не знае какво е Европа. Имаме един възрожденски такъв будител, писател Йоаким Груев, който заедно с Гео Милев задават въпроса какво е Европа. Европа, нека да не запомняме, че не е била винаги и само християнска. Маврите, които идват 711 година и се тръгват чак 1492 година, когато пък Колумб тръгва за Америка. Нашите турци, ако мога така да се израза, които стигат до Виена. Това не е християнство в географски смисъл и политически, и държавен. Но нима Европа не е родина на колониализма. Нима Европа не е родина на робството. Всички интелектуалци, които са разсъждавали за човека от Виена или Париж, са знаели, че пият кафе до края на 19 век, пият кафе от робските плантации на Боливия, Бразилия и захар от Ямайка. Да. Тогава не ви ли дразни свръхупотребата на това понятие европейски в България? Ето, спомням си, преди няколко години Росен Плевналиев, той добре, че остана в историята, каза, че Паисий ни е завещал завета да бъдем достойни европейци. Аз тогава си направих труда да прочета отново история славянобългарския и там срещнах думата Европа. Я срещнах, но думата европеец не успях да открия. То няма европейци, както е един италиански аристократ, когато се създава Италия и Рим, вече става столица, а не Пиемонт и Торино.
и прочие. Каза, създадохме Италия, но нямаме италианци. Същото е тук. Понятието Европа е емоционално културна и историческа такава категория. Иначе, какво значи? Това е папагалска работа. Европа, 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 Европа. Това е като демокрация, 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 реформи, реформи, реформи. Най-напред трябва да видим до каква степен. Аз не искам да приличам на англичанин, а португалецът вероятно не иска да прилича на българин, макар че имаме много общи емоционални черти. Така че това бюрократизиране на понятията може да послуши за кариерата на млад човек, но не може да заблуди хората, които вечно очакват нещо. Очаквам нещо да се възвиси и идеята за европейска туалетна, европейска хигиена. Да, храм на европейските туалети, да. Така че, да. Има нещо друго, което мене ме дразни в България, когато започне тази свръхупотреба на думата Европа. Говори се за Европа и винаги от нея се изключва Русия. Поправете ми, ако греша, но не само географски, но и културно, Русия е най-голямата европейска страна. Защо точно правим такъв разрез? Щях да ви кажа току-що, но вие го знаете по-добре от мен. Русия, аз чух по телевизията, Господи Боже мой, някакво предаване, случайно, иначе много-много късно ми е да се образовам. България е европейска страна, Русия не е европейска страна. Значи Шостакович и Чехов са китайци. Не, те са от Шри-Ланка. Нали, това е първенушкото, комплексарското презрение към една велика сила, военно, културно, исторически. И чак накрая териториално. Нали, знаете какво казва Вазов едно стихотворение за Русия? За той врага си ти грозиш, когато гледа и на карта. Да, да. Русия е различна. Това е нейният смъртен грях. Тя проведе сама индустриалната си революция. Тя изпъди всекого, който тръгваше. Всички войни срещу Русия са започнати в името на нейното разчленяване, унищожаване, а не смяна на режима и победа на свободата. Да, това никога не е достатъчно. Да. По време на Кримската война великите западни демокрации бяха в тесен братски съюз с Турция. И това ли е европеизъм също? Значи, когато Александър I влиза в Париж, той дарява конституция. Влиза на кон, подарен му от, не знам от кого, от французите, сигурно от Наполеон, не знам от кого, няма значение това. Русия никога не е воювала за унищожаването на една държава. Може би за разчленяването, както беше в Германия. Но всички войни, които са започвали срещу Русия, от Реч Посполита, от немските и унгарските рицари, от среща, от изток, от монголите и прочее, са били за техното, за нейното унищожение. Вие ми напомняте една мисъл на руския дисидент Зиновиев, който вече след като дойде демокрацията, каза следното изречение: ние си мислихме, че битката е срещу комунизма, а всъщност битката беше срещу Русия. Да, не. Целяхме се в комунизма, а застреляхме Русия. Да. Смъртният грях на Русия е, че не е като другите. В същото време в Русия, доколкото аз не съм съветски възпитаник. Да, вие сте от вратата школа, американски. Русия направи всичко сама. Дори и през най-мрачните времена на сталинизма. Русия правеше балет, шоколад, футбол, оръжие, изследвания. Руската османистика е една от най-авторитетните в света. В Ленинград. Да. Петербург сега. Нали? Така че това свирепо чувство за независимост може да има и емоционални такива измерения. Но Русия, когато се е доближала до Европа, винаги е получавала коварен удар. Като четете Толстой, знаете, че Война и мир през три извлечения си говорят на френски. Да, то половината са бележки под линия. Да. Между другото, убиеца на Пушкин Дантес, той след това става съветник на Наполеон III.
и е един от вдъхновителите на Кримската война. Значи, когато Русия се доближа 1812 година, Наполеон и Александър се преглъщат на един шлеп на Неман и казват, защо водим тази глупа във война и прочее. След това започва. Нали? И то започва война на унищожение. Даже декабристите, които след това вдигат бунт, смъртен, опасен, те казват, е как така тези, които ги победихме с оръжие, им даваме конституция. А в Русия конституция няма. И между другото, да се върнем малко по-късната съвременност, за секунда, че руснаците не идвахали тук, били ни порубители. Те идваха тук да си купят нещо от Сум. Те ходеха в Полша, за да четат западни списания. Да. Те ходеха в Унгария да пият истинско кафе. Ние тук се ги обгрижахме, защото знаехме, че са по-бедни от нас. Това е все едно един англичанин да отиде в Делки край Ганг или край Нигер и там да го ухажват, защото това, което има там, го няма в Лондон. Да. Това е особеностите на руския империализъм в кавички, защото всички страни, живеещи в периферията, поне европейската периферия на Руската империя, са имали по-висок жизнен стандарт. От Финландия до Полша. И понеже вървим към края на тази първа част, да ви питам... Дано не съм се разбъбрал много. Не, напротив, много хубав става разговора. Започнахме с това, че цикълът, историческият цикъл се повтаря. Очаквате ли в Европа големи промени и как ще се случат те? Мислите ли, че ще успеят да се случат по парламентарен път? Или трябва да ги очакваме по този историческия, по-грубия начин? Няма да стане по парламентарен път. Една от тъжните реалности на нашия свят е, че политика без пари не става. А бедните нямат пари. Ще стане вероятно, поне аз няма да го видя, дано вие да го видите, с насилие по революционен път, защото революцията е власт на безвластните. Да. Не можеш да направиш нищо друго, когато оръжие, самолети, ракети и вестници и списания са на страната на по-силните. Ще стане черен ден за съвременната европейска, защо не и световна демокрация, защото тя е имитирана, тя е сведена до процедури. В някои страни, като нашата, тя е внесена отвън. И тогава, когато тя не дава на отделния човек, ако не съвременно, с то надежди за бъдеще, тя е обречена. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.